Кирилито, здравей! Днес ще се опитаме да замерим колко време ще изкара една батерия и дали ще изстигне силата, заряда, при почти 100% заряд, да изстреля 2000 топчета, които са в тази картечница. Картечницата е с около 2 джаула на енергия. Монтирали сме трейсър хронограф, който ще показва замерването на самите топчета. Хем ще можем да проследим какви отклонения дава и някакъв такъв общ експеримент. 97% е заряда на батерията в момента. Това е 7,4 волтова батерия. Пружината, която стои вътре, е М140. Мишената, която ще ни е референтна, целта ни е не да попадаме в мишената, просто да се целим някъде, се намира на около 70 и малко метра, 75-77 метра според далекомера. Ето сега ще се опитам да примера дистанция. 77,8. Не знам дали се вижда. Така, батерията не е силно нагрята, пипаме сърце. Мосфета не е нагрят. В смисъл, едва топличък е, щом го пипам с пръсти, няма от никъде миризма. Колко са 1337 изстрела? Последния е на 2 джаула, преди това е 1.82, 1.78, 1.61. Тук там има прихлъцване на 1.60, но повечето са над 1.6, 1.97 има, 2 джаула все още имаме, 1.73. Що взето има прихлъцване тук там е. 1337 изстрела и спря. Ще има. Имам чуш, че има повече от 1000 топчета вътре, честно казвам. Така че най-вероятно капацитета на този пълнител е повече от заявения. Така. Мотора загря обаче. Не е прекалено, не е ужасно. В смисъл, спокойно може да се държи. Имало е много по-зле, но имайки преди това, че е бръшлес мотор, все пак има малко повече, може би вижда малко повече зор, отколкото четкове от гледна точка на загряване. Нали? По-чувствителен е, може би, към прегряване от четковите мотори. Ще му дадем време да изтини и ще видим какво ще покаже след това. Да видим сега батерията. 64%. Така, получава се, че за 100 изстрела ние харчим около 2,5% приблизително от тази батерия, която е 7,4 волта, 25C. 2200 мАч на Swiss. Не е нова, направя някакво, да знам, може би около 20 на цикъла е направила, но сме се старали да не я преразреждаме, така че би трябвало да са максимално реални стойностите. Самата батерия се държи добре, няма нагряване в кабелите, има съвсем леко затопляне в батерията. Смосвета е окей, може би мотора е този, който е видял най-много зор. Сега ще видим след като изтине дали ще има сили да продължи или пак, както предния път, когато тествахме, някъде се е откачил кабел от вибрациите. Предния път заради това спря. A few moments later.
свършиха топчетата. 480. Явно да. 42%. Време е да спрем. Това вече видя зор. Ами 2000 топчета е капацитета на тази батерия, бих казал. Така, сега ще пробваме да отворим въртечницата, да видим какво става с цифрата след 2000 изстрела. Ние де-факто 2000 си ги направихме. Това, което остана зад кадър е около 300 изстрела настройка на дулната енергия. Може да покажеш ево тук. Ние де-факто чрез тази гайка настройваме дулната енергия и можем да я регулираме от 1 до 2 джаула, без да променяме нищо друго. И съответно настройка на хопъпа спрямо топчетата и дулната енергия, за да можем да видим дали дистанцията реално ще може ефективно да се използва картечницата на 75 метра. Колкото и да си играхме да го настроим, в крайна сметка хопъпа, като започнахме да стреляме по загря и оверхопваше и минаваха всички топчета. Не всички, но достатъчно голяма част от топчета минаваха над цевта. Да видим какво представлява самата цев, колко е мръсна, колко наслагване има. Аз само ще държа, че се опитай да я настроиш. Вижда ли си? В началото има доста. Да видим в края как е. Само да обърна. Края, който е фактически най-критичната част, нали, последните 10 см от цевта са най-критични, там винаги има най-много наслагвания и те най-силно влияят на групата, е относително добре. В смисъл има, вече си, че има, но малко не са сериозни наслагванията. Като извод, какво можем да направим? Наистина 2000 топчета ще ги изстреля. Мотора при нон-стоп натоварване може би повече от 1500 изстрела няма да направи. Този мотор в тази конфигурация с тези колела, нали, можем да променим всеки един от тези елементи, за да постигнем по-добра надежност или по-висока скорострелност или това, което искаме така или иначе, но експеримента беше най-вече за батерията. В началото, когато е пълна с ток, тя естествено харчи по-малко при изстрели. Обаче, когато вече е изтощена поне на 30-40% и когато мотора е загрял, т.е. вече има по-слаба, много по-ниско КПД, естествено той разходва много по-бързо батерия. За това най-добре е батериите, които се ползват, когато ги ползвате, да ги разчитате така, че за игровия ден да ви остава едно около 50% заряд. Това е най-добре и за здравето, и за употребата на батериите в дългосрочен план. Общо зато това е. Надявам се да е имало нещо полезно в видеото. Чао от мен, до нови срещи!